Стига е Да, тапалар изкара на гусен. фанен на кук. О, това е епик шот за мене! Епик шот за мене! Мапи се, бе! Поправи, бе! Абе, дай ми го, бе! Лека го отшели, педераса, бе! Абе, дай ми го, бе! Абе, дай ми го, бе, кук! Бой, аз кажа му, то, бе! Бате. Ама, аре, стига, бе, за какво се убивате, бе? То осадна. Ама, то от топар, бе! Как ти педераса? Ти това трябваше да престиж клип за му за Fortnite. Да, Fortnite фейлс.